Здравейте, скъпи приятели! Днес продължавам с втора част на видеото, което беше за закон за лоялността от поредицата Законите на рода. Днес ще ви запозная с останалите проявления на този закон, като последното, на което бяхме се спряли в предното видео е лоялността чрез саботаж. Следващото проявление на лоялност към рода, с което искам да ви запозная, това е лоялността към семейната тайна. Тук в основата са неразказаните и неразкрити тайни на рода. Ако във вашето семейство сте чували за някаква тайна, която е дълбоко пазена, никой не е говорил за нея, можете като проявление да изпитате необяснимо чувство на вина, срам, тревожност, без да осъзнавате защо усещате тези чувства. Така се проявяват всъщност неизказаните тайни в рода. Друго проявление на това може да бъде раждането на дете, което е глухонямо. По този начин то проявява лоялността си, че каквото и да става, то няма да каже тази тайна и ще продължи да я пази в рода за следващите поколения. Следващото проявление на този закон на лоялността всъщност е лоялност към изключенията. Както съм ви казвала, в рода празно място няма. Тоест, ако един елемент бъде изключен, друг застава на неговото място. Много често ние, изключвайки някой, започваме да живеем чуж живот. И случвало ли ви се да си кажете, имам чувството, че не живея моя живот, а живея живота на чинка ми, леля ми, братовчет ми или някой друг от вашия род, или може дори да не се сетите, чий живот живеете, може дори да не познавате този прародител, който е бил изключен в рода, но вие сте застанали на неговото място и живеете неговия живот. Затова внимавайте с критиките и с изключването на членове от рода, защото всеки има причина да бъде в този род и всеки има право да съществува в него. Припомням първия закон, закона на принадлежността. Друг вид за лоялност, това са лоялностите чрез болести и страдания. Сигурна съм, че във вашия род или при ваши близки сте наблюдавали предавани болести през поколенията. Баба ми е страдала от някаква болест, майка ми страда от нея и аз съответно също я приемам, за да мога да бъда като тях. Защото ако аз не страдам по същия начин, ако аз не проявявам тяхната болест, аз не съм една от тях и те може да ме изключат. Така че ако има болести във вашия род, които наблюдавате, че се предават през поколения, причината всъщност е, че вие сте лоялни към вашите предци. За лоялността към професията ви споменах няколко пъти. Това са професии, които са предавани през поколение. Може да бъде професия като учител, нотариуси, адвокати. Това са обикновено лекари дори, предавани професия през поколенията и хората се чувстват лоялни да продължат тази професия. Щом баща ми е бил лекар, аз също трябва да бъда лекар. Ние сме 5 поколения нотариуси. Това със сигурност сте го виждали, наблюдавали, ако не във вашия род, то в родовете на ваши близки. Само, че тук лоялността, която проявяваме, не винаги може да ни донесе удовлетворение. Ние не следваме нашия път. Тоест аз искам да се занимавам с изкуство, искам да пея, искам да танцувам, но това, ако го направя, ще бъде отритнат от рода, защото цялото ми семейство очаква аз да бъда учител, както майка ми, баба ми преди това или дядо ми и така нататък. Така че замислете се професията, която вие работите, дали е по ваш избор, дали ви носи удоволствие или работите, защото това е очаквано от вас. И последното проявление
с което ще ви запозная, е лоялността към родителските роли. Тук е много важно ние да сме на точното място в отношенията с нашите родители. Закон за иерархията тук е много важен, т.е. аз да не бъда родител на моя родител, защото проявленията се изразяват в това, ако, например, дъщеря се грижи емоционално за своята нестабилна майка, т.е. тя влиза в ролята на родител, после тази дъщеря, когато порасне, изпитва трудности да се справя сама с живота, а винаги търси подкрепа от някой друг, или има проблем с това да позволи на хората да й помагат. Тоест дъщерята, която е била в ролята на майка на своята майка, след това, като възрастен човек, има проблем с това да се грижи за себе си, защото изпада в детската позиция и търси някой друг да се погрижи за нея. Но тя вече е възрастен човек. Затова внимавайте с ролите, бъдете на вашето място в системата, особено в родителско-детските отношения. Ако вие сте родител, бъдете в ролята на родител, защото вашите деца не са длъжни да се грижат за вас. Вие сте отговорни за тях, а не обратното. Това бяха така проявленията на лоялност към рода. Надявам се да ви е било полезно. Замислете се във вашия род. Виждате ли някои от тези проявления? Може да е едно, може да са няколко. И помислете как може да се справите с тях. Ако усещате, че сами няма да се справите, може да се свържете с мен на лично съобщение, да потърсите помощ и консултация. С удоволствие ще се отзова във ваша помощ. Прекрасен ден ви пожелавам и бъдете щастливи. Аз съм Виктория Смянова, родовит терапевт. Довиждане!